Здравейте, хора, съм днес играем Грани Chapter 2. Ту. Верби! Плей. Играем на практика с винаги. Lila, elefanto si camina fuerte, час първо, не. Боко се трипи до лаварови, бомбардино, крокодито. Айде, започваме. Boca se tipi do aveio. Айде. Ну что ты смотришь? Начинай! Перекалили трава бактерията. Първо в часовника. Бока се tipi do aveio. Биби. Bombardino, crocodilo, bricos, dicos, bombicus. Bombardino, crocodilo, bricos, dicos, bombicus. Чуть цялата стъпък на грани 2. И се абонирайте за канала. Добре, клещи. Клещи като плечки. Ключа за пушката. Заключено, да. Ключа за книжката за хеликоптера. Те ми е возил. Двойку в дневнике не увидели. Трябва да го А то капец мне там будет. горе. Че трябва да спрят той. Ето отиваме тук при Бейби Ело отиваме. Здрасти, Бейби Ело. Така казва. Ето така. Окей. След ми не трябва. Айде се качвам. Сомбер. Бебе лапн. Чакай малко. Имам това. Книгата. Грани 2 най-тъпата игра. Втора част се преш на миш-маш. Играл съм втора част от кука. Ключа за лодката, тя не ми трябва. Добрам шкафчето. Къде беше този ключ? Бабака Саба. Лавака Сатурнита. Кафресата му кабонита. Трябва да кликне. Мамали, панда. Исках да клекна угър. Бомбардино, крокодил. Не се случва. Пантрона, бебе. Пантронче. Сега идвайте тебе да откаскам. Каресила, миш-маш. Идвай. Ела, бе. Браво,
Щом си патронът. Бебето умра. Бебето стана на миш-маш вече. Бебето стана на миш-маш. Ето го виж как го убия. Оставь хороший Стига си рева, ма. продолжение. Добре ми траха. За вратата. Добре. Колко се правя. Аз искам да избягам от вратата. Той ми се иска. Също ми трябва. От брат. Ще дай малко уиски. Бомбардира. Ya. Mamali, малейкум селам. Трябва кролбар за тук. Казах да го кажа. Сами трябва кролбар. Клещите ги няма, също ги няма. Арбе, тръгвай. Не мога да се на ръка. Сега мога да се на ръка и без да се. Ето се спираме. Пистолета ни трябва. Той не ми трябва и той. После ще ми трябва да имаме патрони. Патрони. Някой пред мен, че не може да сте разрушена. Са включи игрането мрази. Ревеш ли си като скубела патка? Може ли пантроните? Нямаме пантрони. А сега за кони трябва с пушка, бе. Долу имаш. За кони трябва за... Чакайте, бяха и тук. Добре, ето и още. Така. Свободно е, сега трябва да се стои кола. Стоит ли сбегать от Как родителей? трябва да го дигна? Надо бы спросить у моего друга Също Валера. нищо не вижда. Де. 3, да бежат се. Я има нещо тук, не? Сейф ключ. Само трябва да се гръмна. Искам предмети. Просто няма предмети. Къде ги искам? Пим-пом, пим-пе. Пим-пим-пом, пим-тен-тен-те. Нищо. Нищо нямаш, брат. Вече авария работа мълча. Поне малко е. Не, аз съм затвор, може да... Добре. Хората ме чао, защото не избягахме от къщата. И... Чао! Как не... Се беше от нас. Чао! Обра си купите моята напитка. Черено. Бързо се я купете. Изпредихе. От мен приятели, чао!